Този деца прави на пикол, бе. Ти от това баш сега ли го имаш? Още от запусна това новия и от втория ден го имам. Ти кой играеш, борба? Окей. Супер дроп. Дропна човек. Дропна без. Окей, сме си малко по-ничи. Не пускай да гледат. Пускай се още едно да отида по него. Пускай го! Чакай, бе! Каза едно дънчика. Вие сега си не видео. О, 10 купи. 14 даже. Виж сега си видеото, бе. Виж си видеото. На колко си?